За мега сцепения бърз и ефтин коинс, моля посетете vivacoinzone.com и използвайте дискаунт кода PUK за 5% отстъпка. Какво става тайни майни, аз съм PikPuk и се завръщам. Съжалявам, че не съм качал от тези дни, но вече ще имам това време да качвам. Само си имахме тук някакви ключове да имам в джобовете. Така, сега. Днес клипът ще бъде доста интересен, искам да ти кажа, защото за пръв път ще правя опит с фудрафта да направя какво се водиш точно. Трябваше да го покажа обаче предварително. Както и да, сега ще го покажа. Да направя 190 такова рейтинг или не, там какво се води не знам. Нали сеща, т.е. 100 chemistry и примерно 90 рейтинг на самия отбор. Така че, сега си видях преди малко хисторито в фудрафта. Рекордът ми е бил 187. Демек, нали направил съм 100 chemistry с 87 рейтинг. Така че това е, не знам дали е възможно, но трябва да е много голям лък, за да ми се паднат тези играчи. Така, ще стартирам с тая. Формацията не е толкова зле. 3-4-3, защото знаете, виждате, че има Ръма, има RW, Демек, може да се падне и Меси, и Бел могат да се паднат, нали, много повече оверал може да стане. Така че да. Стартираме с това, преливаме да има някакъв Team of Dare. Майко мила. Добре, но това е много добре. Ще взема Суарес като централен нападател. Много добре стартираме. Ще взимам Суарес като централен нападател. Сега, дясно, Прей. Добре. Мина. Ще го вземем той от Валенсия, така че да се надяваме Ръма. Кой ще се падне Ръма? Иско трябва да взема. Няма в момента по-хубав избор. Отляво. Неймар, добре. И Роналдо! Ето това е. Аз, what the fuck? Роналдо има и мен на мач карта ли, бе? Не, аз не знам, то Роналдо има 3 милиарда карти. Взимаме Роналдо тук. Нещата изглежда добре, да се надяваме в резервите да се падне. Примерно Меси. Сега, Лъма. Прей. Добре. Трябва да вземем то Кронг Дел. Не го знам то. Пича, може и то Суарес да вземем, не го знам. Ще вземем по-големият оверал. Крион Дел, не го знам да е толкова това печага. Сега в средата, да видим. Тук сега обаче не е толкова добре. Че са толкова е? Дачанин Рами. О, тук никой няма да се линкне. Дори испанец ли няма? Еми добре. Ще взема този аржентинеца. Не или пък шмай ще играе по-голямо оверал. Но ако взема аржентинеца, после ако се падне Меси, само да видя нещо. Не, няма как се линкне с Меси. Меси ще стои по-пред. Ами ще взема най-големия оверал в момента Швайнштайгер. Да видим сега. Другият Михалов. Ето и Ниест. Ето, това търсих. Така. Добре. Сега, защитници. Да видим. Миранда. Него ще вземем, защото най-голям оверал, но не трябваше Миранда да се пада. Да видим другият защитник кой е. The fuck! Ако взема сега, ще се вържат. Но няма кемистрито да е на това ниво. Ако взема пък Пике. Оле хора, тук, вижте и години имам. Тук вече не знам. Но и се да взема Тиаго Силва. Взимам Тиаго Силва и прейваме за следващият централен защитник, който ще бъде под всякаква критика. Тук Ръбил те, няма кой да избера. Добре, ще накъдрим по някакъв начин да видим. Вратар. С кой вратар? С трап трябва. Вземе трап. Добре, 89 рейтинг имаме. Майко ми, още успеем ли? Няма. Трябва се много да разчитаме на... Резете бум! Касиас и Манданда. Касиас ако взема, знаете ли, ще взема Касиас. Взимам Касиас. Добре. Ето го Годин, ето го Годин. Това ми трябва. Сега Годин. Сега как ще го направим? Сдигам с 6 кемистрито. На това, на място на топрака. Само че ако... Не. Трябва ми в средата някой добър. Отпред всички са линкнати. Добре, прейваме, ще видим какво мога да направим. Сега, Албиол.
Гая. Ако взема Гая... Няма да се вържи добре, нека да стои за сега тук. Не трябва това да се случва. Оу. И отново нищо. Нищо интересно. Добре, да, зачитам на резервите, то никой не се пада, виждате. Е, няма да може да направим нищичко. Марко Ройс, нулито. Добре, сега, нулито, ако взема, 83 оверал е. Ма испанец. Да, нулито ще взема. Дига с 6. Става 92, кемистрим, 87, обаче... Оу, превайте хора, превайте да видим сега какво ще стане. Пишчик, мане... Не ми трябва никой от тея. Никой от тея не ми трябва. Ама никой. Добре, Гарет Бейл, ето това, няма изобщо да се оглеждам нататък. Обаче много бута, кемистрито, the fuck. Чакайте сега. Много набърка то Шванштайгер в средата. Ама много бърка. Наистина не знам. Няма да може да... Неймар. Али се изям? Не знам. Ще се изям. Добре, Неймар го взех, да видим. Ще видим сега какво се пада накрая. Няма да успеем, но... Ще видя сега какво мога да направя. И малко слагам тук. Не се падна никакъв халф. Това е отчаиващо просто. Че не се падна никакъв халф. Няма как да стане. Неймар в средата да го набутам. Тук да соя то молитото. Не, няма как. Да, то става гадно просто. 93 сега става пък така кемистрито. Айде бе, защитниците много ме бъркат и вратаря. Ако вратаря... Не. Как ми трябваше... Добре! Майко, 4 кемистри! 4 кемистри, един хубав централен защитник ми трябваше тук. Знаете ли, че май ще успея? Само че рейтинга няма да е същия. Даже виждате, чакайте малко, сега ще ги набутам. Така. Защо става 87, като карам 94 оверал в събовете, не знам. Но вижте, нещо, да. Ако, не, много пада кемистрица така. Фак. Добре, защо да пада като тоя... Ето не си на позицията, де, но... Но пък се вързва с абсолютно всеки, what the fuck? Не е честно това. Не трябва така да е. Еми не е направено как трябва, FIFA. Ай... Ами добре. Първият ни атемпт. Какво тако? Ще сложим Миранда тука. Друго в момента просто не виждам какво мога да направя. Нито наистина няма какво да направя. Колкото и да ги гледам. Няма какво да измислим. Просто няма какво да измислим. Ами с това ще стартирам.
с този отбор, който виждате в момента. Или то всъщност, дали ще са 80 и малко или 90 и нещо такива, мистерто, мисля, че няма да има чак такова голямо значение, но... Но определено Силва трябва да играе. Днес откъв ще стартирам така. Не може да е още някакъв вратар от Бивиено, каквото е да е. Стартирам така, да видим сега треньорче. Някой ще дигна ли с нещо? Става 98-100. И 100! Хор, вие разбирате ли, че две кемистри не ми стига. Две! Факаното две кемистри не ми стига. Всичко идват вратаря, но няма. Такива случаи, значи слагам. Това става 90 кемистрито и мисля, че отбора изглежда великолепно. За жалост не можахме да направим, но знаете сега, ще направя два футдрафта, хора. Така че мачовете не знам докъде ще стигна, но няма да ги виждате в смисъл толкова дълго. Ами по-скоро ще виждат само головите и интересни ситуации. Демек само головите. Най-вероятно ще снимам, така че да, наследете се на клипа и сега да видим де. Дано да победим, да видим докъде ще стигнем, но най-интересни части ще изрежа от мача. И също така исках да ви кажа, ако клипа ви харесате, искам да дадете подобни такива атемп, нали, такива опити да направим 190. Дайте лайк и пишете в коментарите какво мислите, кой може да линкна с някой друг, нали, да стане 100 кемистри, но нямаше как, защото такъв беше късмета. Така ще видим 100 отбора, къде стигнем и ще направим след този отбор втори фудрафт. То никакво кемистри няма. Да видим докъде ще стигнем, ще режа само головите, докъдето всички говорим. Да видим. Пас е за Бел. Белка, влизе. Айде, грида! Yes, 1-0. Суарес, 1-0. 2-0, yes, 2-0, yes. И хора, първото по време 2-0 ще свърши. Да видим второто, как ще се развият нещата. Моля те, добре. Правим го бе. Първия е аут. Е, не. Вижте вратаря му къде е излезнал. Топката ще влезе обаче. 4-0. Той се предаде тотално на топ. Чага, по-хубо да диска нека това. 4-0. Сиско почти от центъра. Почти малко след центъра, да. С глава. То няма такъв гол просто. Нолито. Жаше го тоя гол Нолито, защото Нолито играе като калфа. Той предстоя ЛМ и е много добре. Като калфа. За тука. Доста жестоко. Това за какво го направих сега? Не. Моля ти. Добре. 6-0. То просто играта вече е... Добре, бих 6-0. Бих 6-0, взимам следващия опонент, къв ще бъде, но много добре справям за сега с този отбор. Топ чага беше слаб. Така че продължаваме напред. Правя това кемистри, като отпред няма никой линк. Просто не знам. Отзад всички са линкнати. Даже и халфовете не са чак толкова, но... Го направя по някакъв начин, така че... Е толкова слаб отбор му, но до много го бием. Никаква дъспа, но отново знаете. Рамито е направил дъспата. Виждате опит за странична ножица. Пичо дойде и просто той. Сириха на дъспичка и я вкарвам 1-0. Ето го и първият гол. Yes. Докъде е мята Касиас? Стигам на крутита, трябваше да го знам. Ами хора, първото по време свърши 1-0 за мен. Вижте сега, имам 8 удара, той има 8 удара, 55-45, защото е много равностоен матч, много говори 1-0. И ще се опитам така, може да ми говори, поне да запазя предината си, за да мога да го говоря. 1-1. Нямаше как. Можа го спра Неймар, той като му е копна и... Просто не е вкара. Про. Yes! 2-1! Брилянтен гол страна на Суарес. 77-ма минута. 2-1. Реших да я бия просто към няма.
трябва да стане. Ето отново. Много готов гол. Естина. 2 на 1. Много добре за мен. Ко направи тук Суарес? Да, 2 на 1 бих втория матч. Продължаваме третия матч. Добре, то не е истински превейтър, му вкарам гол. Йезу е, 1 на 0, бе! Хваня тази дисконект, вам отивам на финал. Дисконект не ми отивам на финал. Какво го направи Роналдо? Просто не знам, нямам коментар. Така, значи сега 9 човека някъде ми дисконектнаха. И нали ви казвам, и ако то беше дисконект, то просто вече щях да ви сперкам. Но поне вкарах и дисконект на тогава, така че да. На финал сме вече, да видим кой ще се паде на финал. Дано да не дисконектва пак така около 10 човека, защото ще ми втръсне. Не знам какво да кажа вече. Дано не дисконектне. Прей! 1 на 0 и ще ми дисконектне. Ето, yes! Спечелих фуд драфта, хора. Не знам защо така те пичови дисконектват, но спечелих фуд драфта. И искам да ви кажа само, че сега ще клейнем прайза, който ще бъде... Добре, да видим. Ако ще падне, ще клейнем прайза. И искам да ви кажа, че това ще бъде всичко от видеото. И ако ви харесва, искам да дадете лайк и да пишете коментар дали сте още такива подобни, да направим опити за 190, нали? Фуд драфт, така че да видим сега. Какво ще се падне? Нищо. Така че във втория фуд драфт, втория клип на това, нали, ако искате. Да, поредица, ще направя следващият опит. Да видим сега тук какво се пада. Нещо информско. Не. Кърс. Ахаха! Жунозович! Добре! Добре! Информ! Познах нещо информско, казах и информ се падна. Добре. Този пак не беше чак толкова лош, като за безплатен. Информ, че е хубави екип, виждам. Така че да, взимаме го към... трансфер листата. Отваряме следващия, където очаквам нещо пак такова информско, голямо, да видим. Нещо по-голямо информско. Не. Ръмо ви дава, някакъв ви дава. Нига го на това обичага. Ами да, хора, взимам сега тези работи и се надявам клипа да ви хареса. Отново казвам тази поредица, ако ви желаете, пишете в коментарите, дали искате и дайте лайк. Да видим колко лайка може да съберем за тази поредица. Да знаете, просто сега го спирам, защото снимам от 1 час и 10 минути. Клип може да стане 5-10 минути, но от 1 час и 10 минути снимам този клип. Защото доста дълго наистина, вярвате, просто като се изрежда, виждате колко остава, но... Да, надявам се клипа да ви хареса, като къде дайте лайк, ако сте гледате още много такива клипа, може да бъдете за мен. Аз бях Пипук, чао, чао!